Здравейте, здравейте и добре дошли. Аз съм Захари Иванов и добре дошли в това ново видео. Това е тренировка 3, т.е. C тренировка от седмица 1. Тук започваме с клек, правиме 178 кг за 4 по 4. Това е първа серия. Така, гайс, нека да поговорим малко върху самата тренировка. Това е първата седмица, така че това е завършка на първата седмица. Това е последната тренировка, с която завършвам първата седмица. И сега ще минем към втората серия, 178, 4, серия 2. Значи тук, гайс, искам да ви кажа, че не съм правил точно такава програма, малко по-различна е, доста повече серии, доста повече по-голям обем на тренировката, така че е нещо ново за мен. И идеята ми е около 16 седмици може би да е цялата програма, така че нека да видим как ще се движат нещата. За сега техниката е добре, харесвам и това е втора серия. Опитвам се, доколкото мога, да спускам по-бавно и да имам контрол в най-ниската точка на движение. Ето тук, както може да видите сега, ще видим, това е малко по-различен ъгъл. Гледам да снимам под колкото мога по-различен ъгъл. Някои видеа са заснемани и под един и същ ъгъл. Но гледам долу-горе да е еднакъв ъгъла. Така. Друго, което се стремя да правя, доколкото мога, да бутам задника малко по-назад, отколкото по принцип. И да клякам малко по-приведено напред, за да мога да активирам и гърба, а не да клякам като щангист, доколкото е възможно. Тук трета серия, на последните две повторения, малко техниката започва да куца и започвам да вкарвам удар в най-долната точка, което не е толкова лошо, но се стремя доколкото мога да го избегна това нещо. Доколкото мога и със самите килограми, защото това са 178 кг, нали, за мен не е малко, може би за много хора не е никак голяма тежест това и няма как да й повлияе по никакъв начин, но при мен не е малка тежест, особено с начина на живот, който вода в момента, който ще се промени. Затова искам да говоря и в друг клип, отделен. Така че с стреса, който имам в момента, с ежедневието, което имам, е окей. Така, да го кажем. Така, преминаваме към лежанката, гайс. Тук лежанката е 120 за 4. Първа серия, т.е. 4 по 4, отново на 120 кг. Трябва да видя, мисля, че процент, който... Само секунда, сега ще ви кажа точните числа, нека да бъда стриктен с това нещо. Само секунда. Тук се опитвам доколкото мога да направя и пауза в долната точка, за да мога да имам по-голямо натоварване също. Също да вкарвам задника, също да вкарвам и краката също. Така, втора серия. Прибирам доколкото мога лопатките, за да активирам повече гръбните мускули и да предпазя по този начин раменете повече. Натискам доколкото мога с задника. Максимално трябва самата ни глава, самия ни врат да бъде на лежанката прилепен. Също хващам нещо интересно. Промених малко самия грип. Това е булдог грип. Мисля, че го знаете повечето хора. Мога да направя малко по-отделен клип за него, да го обясня как аз го правя и каква е идеята на самия грип, поне от която аз съм стигнал като идея. Аз си го модифицирах доколкото мога, за да ми е удобно, за да нямам проблеми с рамене, нито с лакти, да ми е напълно комфортно в цялото движение. Също започнах да правя лежанка с плоски обувки. Аз ги правех, доколкото помните, с щангети, което означаваше, че дигах до някъде петата малко по-високо, което означава, че натискам повече на квадрицепси. Аз искам да натискам доколкото мога с задната верига до някаква степен, а не да прехвърлям цялото напрежение на краката, т.е. на предната верига. Така, това е, мисля, че трета серия минахме в момента и сега минаваме към четвърта серия.
Доколкото мога, се опитвам пак да пазя техниката и да го изпълнявам максимално чисто и правилно, защото това ще ни донесе ползи в дългосрочен план. Ще бъдем по-здрави, ще бъдем по-силни на различните етапи, защото когато имаме мъртва точка, т.е. тръгваме от гърдите нагоре с пауза, тогава активираме много по-различни мускули, от които активираме примерно в най-горна точка. Това е логично. Но това, което се стремя да правя, доколкото мога да правя контролирано спускане, така да го кажем, трудно бавно да направя, контролирано спускане да направя, за да мога да имам максимален обхват на движение и максимално натоварване в точката, в която търся. Така, тук преминаваме към дъмбели над глава, т.е. горна лежанка с дъмбели, така да го кажем, 30 кг, мисля, че са 4 десетки, 30 кг, много серии, много повторения, нещо различно. Тук са тежки, да го кажем. За толкова повторения не съм правил и не са леки. Със сигурност са тежки и затова ги правя малко по-бързо, отколкото ми се иска. Тук преминаваме към сет номер 2, серия номер 2. Може би съм дигнал малко повече лежанката, отколкото трябва, но в момента експериментирам да видя как ще усетя самото натоварване в гърдите, в раменете ли ще влезе. Вижте колко назад прибирам също и самите лопатки, за да мога да активирам повече горната гърда. В залата нямаме горна лежанка, така че съм принуден да правя дъмбели, което между другото не е чак толкова зле. Има 40 и 50 кг, мога да си правя и ръчни, което мисля, че ще ми бъде достатъчно за момента. Така, това е серия номер 3, доколкото видях. Опитвам се самия лакът да не излиза прекалено напред, нито да отива прекалено назад. Долу-горе да бъде в неутрално положение. Краката задължително са под напрежение, за да мога да пазя баланс и да имам добра стабилност при изпълнението. Заключвам максимално, доколкото ми е комфортно също. И това е сет номер 4. Прибирам раменете, бутам главата максимално назад, прибирам бърдичката надолу, оставям хубаво корема, задника назад, на пеката. Даже тук мисля, че съм леко по-изправен, отколкото ми се иска. Краката максимално натискаме, за да имаме добър контрол. Ето тук виждате, че вече на последните повторения едвам ги избутах. Последните две повторения. Така, тук преминаваме към трицепс, който е като скъл кръшър, мисля, че се нарича точно така, само че с прав лост. Правило на лежанката по този начин. На мен ми е удобно, комфортно ми е. Само тук това, което трябва да се стремим, е самите лакти, в зависимост как ни е по-комфортно, да отиват по-напред и по-навътре, а да не отиват толкова настрани. И също важно нещо е тук да пускаме или на челото. Аз го пускам между носа и челото. Точно там, където е самата... Ето, вие сами може да видите на самото видео. 43 кг, 10 повторения, 4 серии. На последната ми ще направих 6 повторения, сега ще видим. От така съм си записал. Тук отново обемът е голям. Килограмите не са малко. За повторения говорим. И направо страшно напомпване се получава от тия тренировки, за което не мога да се оплача. Така, тук отново краката са максимално залепени на пода. Натискаме с краката, прибираме лопатката, нещо важно. И максимално, доколкото можем, изпъчваме самите гърди, за да може да имаме добра стабилност. Отново като при лежанката, тук идеята е да имаме добра стабилност и да може самите ръце да правят това, което правят в момента. Просто да сгъват и да разгъват. Това е цялото ни движение. Пускаме бавно и контролирано. Самия хват, доколкото може, е неутрален. Аз заради лежанката малко хващам като булдог грип, без да го осъзнавам. И до някъде това ми пречи. Също на военната преса ще видите в други клипове как не ми е чак толкова комфортно. Така. Тук преминаваме към последната серия. Също забравих да кажа.
Почивките на клека са между работните серии са 3 минути, между работните серии на лежанката са отново 3 минути. На горната лежанка мисля, че също бяха 3 минути и тук мисля, че бяха 2 или 3 минути. Мисля, че 3 минути, защото беше доста голямо натоварване, като за толкова серии на нещо, което не съм правил. Аз правя по-малко серии, както знаете, и е малко по-различно. Повдигания на крака 15, повторения 4 по 15 съм направил тук. Нали така, да. Тук се стремя, доколкото мога, да държа краката изправени, самите колене, доколкото мога. Сега виждам, че на клипа не съм ги държал максимално изправено, но доколкото мога ги държа изправено. Също важно нещо, като вдигаме краката нагоре, трябва да издишваме. Тоест, вдигаме, издишваме, пускаме и вдишваме. Това трябва да ни е цялото движение. И нагоре, колкото можем повече вдигаме краката, за да може да натоварим максимално корема и да имаме максимално натоварване. Гайс, това беше от клипа. Благодаря ви за гледането, абонирайте се за канала и очаквайте нови видеа съвсем скоро. Peace!